О, не мога. Мен много ме е срам. Не мога. Non voglio fare il video. О, не, това не мога да го разчита просто. Ma non voglio pubblicare la mia foto. Не. Аз... Може ли да си снимам храната? Ma che cosa dici? О, не. Това не е за мен. Не. Ma non mi piace questo scenario. О, не. Много работа имам, не. Ало, здравейте, от морско конче се обаждаме. Ma si può fare in messaggio privato? О, не, аз постия, мерси, не. Compleanno. Il mio compleanno. Fotografia. Айде, покажи ни какво снима, де. Не. Стрих ги, не са хубави. Дай поне една да видим как е станала. Не са хубави. Не. Viaggio. Всичко съм измислила. Ето, до Рим с самолет само за 200 лева за 4 нощувки в хостел Санта Марина. Ето, само 5 лева е на вечер. Само 5 лева, като има закуска. Мисля, че ще бъдем само двамата въши. Ето, този е точно в центъра на Колизеума. Пак за 200 лева с самолет. Всичко ще ни излезе около 250 лева за тези 4 нощувки. Какво ще кажеш? Как си го представяш това? Ще трябват поне 500 евро за 2 дена. Пътуването е много скъпо хоби. По-добре ела се с мен на Комемине. Йога. Здравейте! А сега е време за малко йога. Не забравяйте да се усмихвате и да посрещате слънцето. Много е важно да дишате с диафрагма. Да направим слънчевия поздрав. Не забравяйте, няма нужда да напрягате тялото си. То е вашият храм. Не напрягайте тялото си. Благодаря ви. Сега е време за малко медитация. Pasto. Здравословното хранене е много полезно, затова ще кажа една много сериозна рецепта, която искам да предадете на Дея. Така,
Първо започвате с сутрин, обед и вечер. Суджук. Режете го на малки парченца, запържвате го, може да стигаш на някакви... Суджук! Да, така. Вие да много за малки, ги ставаме за най-накрая и вече знам какво да говоря. Гена. Може да някакви течки, да говоря. Ком емине вода. Това е. Балето. Нека направим малко тантюта. Сега малко батмай. Пируетчета. И е време за една хубава поддръжка. Много си тежка. Аз съм свикнала на по-леки балерини.